И така, здравейте, потребители на YouTube и VBOX, които ме гледате. Тук с мен да представи се там, че не ти знам канала. И днес хора ще играем Hero Zero. Да, това ми е новия акаунт. И да, може да влезнете в отбора, ако искате. Той се казва Прото. Нали, ние двамата. Знаеш кой ми се падна? Една поничка ми се падна. Браво, я! Колко панички имаш? 2. Браво. Аз имам 5. не съм. Ама аз си ги купувам те, направо ги давам на всички ти. Вече имаме. Така хора да атакуваме този. Ето почва. И го бихме. Аз ще атакувам Иго едно. Да. На мен ми даваха две награди. Халат и на метало. What the hell? И малко такова. И малко опити. Демек как спя. Така да направим. Я да видим сега. Да сложим това на метало. Да направим бжик. Да сложим така. Ето всичко е окей. Даже се променихме хора. И сме по-красив малко. Ако знаеш как да ти пратя на металото, ще е много яко. Аз ще си пусна мисия така, хора, да си пуснем една мисия. Я мисля, че ката си... Ще получите... Опити така. Получихме още малко опити, понеже минахме тук на мисия. Още нямаме. Нещо, че ги дам пълничките. Какво? Я ще остана с колкото си ти пълнички. Що е? Аз оставам вече с 2 пълнички. Окей. Сега са бият за 7 пълнички. С 7 останах, т.е. И 100 слава. Аз съм 10 лева и с 7 пълнички останах. Знаеш ли, че ми даваха такива, които е по-силно да ги бия? Да, бе, нали за 10 лева ти ги дават 2 пакета. И така хора, виждате, че тук сме такова ли. Няма да качвам в V-Box, понеже там са най-големите капаци. Ти колко твоята слава, колко имаше? Слава ли? Сега ще ти кажа. Кое беше слава, че не мога да се сета? Медалчетата. 1018 слава имам. Аз съм 690. За 1000 ще ти дадат награда, знаеш. Пак ще тя? Някой на метал мисля, че беше. Сега ще ти кажа. На метал мисля, че беше. Ама то е легендарно какво? Не, такова с чершав с малко е намръсан. Така намръсан, бял. Да, хора, мисля да си купа по-хубав буст. Мале, по-хубавия буст е пари. Мале, знаеш ли мишката ми какво прави, бе? Мишката е луда. Но добре, че съм на лаптоп и имам друга мишка. Така, хора. Аз съм легендарна. За сега клипът... Видиш, аз съм. Як ли си? Вижте хора, сега да видим той как се е направил. Вау,
Добре, става. Аз ще вложа, ще вложа пари. Добре. Ей, аз ще вложа. Аз ще вложа 238. Добре, колкото можеш ще вложа. Аз ще вложа 66. Ето, аз вложих. Аз останах тук с 100. И вложи ли? Да, сега ще вложа. Ето вложих 66. И ще си изчакам мисията. Да ми се мине 6 минути, 6. Хора, ще сплъкли пауза, за да ми се мине мисията. Така, хора, върнах се. След като тъпата ми мишка даде все две полинчки и почнах нова. Но ще я презаредим този път. И останах с 4 полинчки. И съм 11 лева, хора. Това си открека на... Значи това не е само най-много. Е така. И кой да атакувам? Кой? Ало? Слушам. Добре. Аз ще атакувам Хело 31. Добре, давай. Че нещо е много слабо. А знаеш ли така, като нещо тук ловчих и гледах и намерих отбор. Намерих отбора, който се казва Агарио. Браво. Гати, това не знам. Това са най-големите фенове на Агарио, които може да бъдат създадени. Някой влезна ли? Какво стана? Какво стана? Ти вложи ли пари? Кажи. Да, бе, вложих. Колко? 41 стики. Дай го от грекана. Какво си от грекана? Ма за какво от грекана телевизорчето, бе? Не, къщичката, бе. Какво? Аз отгрекнах къщичката. И сега ще я вложа. Така, да си ги направя така. Да. Ще го направя точно така, че да ми останат 20 монетки. Ще направя така, ми останат 8 монетки. Какво сега от грекана, бе? За какво, бе? Знаеш ли, че къщичката не е по-важна? Окей, дай да събираме. Да, аз... 1200 да събираме 1200. Айде. Айде, аз започвам да събирам. Понеже ще не стане по-хубав отбора като такова, като е от грека на мен. Я вия тази за колко ще иска. 56 или да... 200. Аз сега ще получа 200 от една мисия, която... Аз мога да се превъртя часа на лаптопа. Искам да се го превъртя. Не може. Ма ти на лаптоп ли си? Да. Браво, аз съм на лаптоп. Защо не можеш? Не мога. Не знам, и аз не мога. Това е гадното. Аз вече събрах 400. Аз събрах 18. И съм 5 левел. Браво. Аз сега тук ще се бия за 100 монетки. Ще трябва да дам 100 монетки, ама това е за много мисии. Мале, даваха ми 30 енергия още за мисии. Аз ще атакувам него. Дуели и... Трябваше да напиша си и лига. Ти вложи ли? Да. Добре, аз ще вложа сега всичките ми. А ти къде вземаш всичките пари?